вълнувани сме да ви представим Мекс с главен дизайнер Миглена Каканашева, която ще ви провокира, както само тя умее. И ще ви накара да се замислите, дали се заслужава да се самоунищожаваме заради предмети, които утре ще събират прах в гардероба ни. Могат ли ненужните вещи да даряват живот? Ябълката ти е нахапана. So where are you? Please don't bury us.
Да, много.